Здравей, Ник. Това е моята втора кандидатура за Кибикрафт. Този път се надявам да ме приемеш. Не знам дали имам някакъв шанс, ама сега ще разберем. Само ще намаля малко настройките. Така. Сега започвам с първата къща, която направих аз. Така. Както виждате, тук да се направя на килимче. Така, някакви части е рандом. От тук скача на втория етаж. Ето втория етаж как е. Пак някакво леко тук, често печки. Така, сега да видим мазето. След мазето ще видиш тук едно място за Enchanting Table. Enchant Room. Така, тук са има Envily. Тук някакви печки такива. Тук ми е автоматична ферма за wheat и моркови. За сега се качат тук отдолу. Направя се диспенсър да се качат тук горе. Сега ще видим машинката. Автоматично е такова фермичко. Ето. Ако виждате, всичко се изсипва вътре, после приема водата и после складирало тук. Така, ето както виждаш. Седем е това тук. Ето и то си работи. И то ще складира ето тук отдолу. После, като се напълни, ще се складира горе. Ето. Не можах да направя повече, защото имам ограничено място, като горе има вода. Ето, вижте. Ето. Ще се складира там. Така. А пък, после, като не съм взето, отидем само направо, ще видим тук Фултрум. Ето тук за крави, тук за прасета, някакви рандом. Ето така, така. Така. После отиваме тук към честрума. Като виждаш, там е честрума. Нищо особено, само малко детайли. Повече детайли съм вложил на този честрум. Тук представете едно честрум, че крафтинг тейбъл, две печки и спрямо мен на кефи. Сега да покажем другите къщи отгоре. Ето така. Да, климчето тук пак. Опа, ще се продължа само. Ето. То и тук е така за украшение. Ето това дърво, вижте. Правя съм го лично аз. Никой ми е помагал. Тук да едно мощ направих. Така до количката ми. Не е много хубаво, но за мен пак хареса ми я. Ето тук направихме такива стълбички рандом. Тук и тук наглеждаш затворник. Така. Сега, тук може ще показах, там може едно дърво имам. Сега ще покажа една моя... не, сега ще покажа недър портала ми. Тук пък ще сложил фенсо и торч. Ето тук ми е недър портал, няма да влиза, какво направих. Добре, без го изказих. Така, сега да отидем. Да, това дървото, тия лампичка много кефът. Така, тук направихме пак едно пътче. Да, тук не може такова. Стигнем до една друга къща, която лично мен уникално кефи. Ето тук, тук е един таен чест. Не такъв голям. Тук, всичко се е много хубаво. Доволен. Само да виж къщата малко от по-горе, така, по-горен план. Ето. Сега да ми другата къща. Сега ми лагва много, ама съжалявам. Не знам, в синглплеер ми лагва, пък в мултиплеер изобщо не ми лагва. Ето, така. Ето сега на тук, пак едно такова дърво. И средни луите за украшение. Една така рибарска къща, много ми хареса. Лично. Тук има още два тайни честа и ги. Така.
Всичко много, много хубаво. Ще покажа тайния ми вход. Не, едно тайно място такова към под земята там. Ама не знам, редстона нещо се бъгва и нещо пистана много бавно го такова дърпа. Май беше тук. Да, не. Чакайте само в difficulty. Peaceful. Ако му приеми сервера, няма да имам никакъв лаг. Гарантирате го, ето. Влизаме. Ето понякога така се бъгва. Съжалявам. Абе, дай така да ви го показа. Ето, тук на често е така на тайни. Мисля, че никой няма да види това тук копчето. Сега, пред теб ще построя една хубава, една тук на колипка. Да виж, че сред хубаво, не съм свалял мапа. Искам да ти покажа. Да, имам 10 минути ограничено ми, така че да започвам. Да, не съм правил план. Да ти кажа, ако мисля, че съм правил план, не. Никакъв шанс. Така. Ще сложа. Такова. Да. Малко ще е малко, да съжалявам. Времето ми е ограничено. Снимам с бандика ми 10 минути, само ще мога да снимам в сървъра ти. Моля се да ме приемеш, защото много ужасно много ма кефиш. И има ужасно много известни хора, които много ма кефат. И лично аз искам да играя с тях. И с теб, разбира се. С теб най-много да. Тук ще трябва едно такова. Добре, забрах да взема фенс. Ето. Да го издигаме ето така. Тук слагаме едно такова. Така. Ще взема фенс вратичка. Ето. Опа. Да. Да сложа врата. Да, побързам, като останаха много малко време. И къчето бандика ме ще спра автоматично. Ето 2 минутки. Тук няма да казвам как се казвам. Ще го напиша в съобщението, като го пратя клипчето. В YouTube, разбира се. Защото не ще да кажам лични неща пред хората. Добре, така ще не се получи много хубаво. Ама... Добре. Не знам дали ще ме приемеш. Това е си работа. Дано да ме приемеш, да. Сега тук ще слагаме ни украшения, така... Добре, само взема. Така е на цвети бързо. Хубавото ми цвети. Така. Ето. Вот. Омага. Добре, значи ще го сложим ето тук. Да, това не ми е кандидатурата, това там е кандидатурата. Тук просто направих една къща за 5-2 минутки. Да, Ник, това е от мен за тебе. Не читвам игра, сам ти чита на Hardcraft, ако го знаеш. Да, Ник, това е моята кандидатура. Може да ме приемеш. Чункото нещо не зареждат. Добре, ето игра с 14 FPS. Ама в сървъра игра с повече с по 20-30 FPS снимам. Ето, както виждаш, това дърво много хубаво ми. Добре, Никари, да ме приемеш. Моля се. Айди, чао, Ник.